честит сбор! Аз вас сега ви видях, реко да ви снимам, включвам на ново. Сега снимаме тук новачен. Да, честит сбор! Реко да ви видя. Добре дошъл! Я сега само да снимам. Ти си го правиш? Да снимам! Сега е да! Сега е да! Хайде на здраве! Хайде на здраве! На здраве, бе! На здраве! Няма всички наред, няма, няма. Ще сложим такова пасна. Да. А, така. Е, видя ли как става? Не е трудно. Ай, чисти сбор. Вътре няма ги снимам. Коста, музика ли ще има тук?